Хей, здравейте! Днес скривам новия талисман на Белгия. Чудих се дали да не добавя и този екстра стикер на Жереми Доку, но по-скоро ще го запазя за когато станем 100 последователи. Така че последвайте ме и харесвайте видеото. А сега към чистенето. Отново алуминиевите кенчета, прибирам ги вкъщи, измивам ги и ще ги рециклирам в жълтите контейнери. Същата съдба ще сполети и тези пластмасови опаковки. Всеки обича меденките, но моля ви, изхвърляйте разумно отпадъците си. Опаковките от закуски много често са нерециклируеми заради мазните си петна, затова ги хвърлям към общия отпадък. Чашките по същия начин към общия отпадък. И ето, че дойде време да ви покажа къде се крих талисмана. Отново да ви помоля, ако сте под 18, винаги с възрастен придружител, оглеждайте се на улиците, пазете здравето и живота си, те са най-ценното.